Един бърз коментар относно това, което се случва в Англия и всички тези погроми, тези бунтове, те бяха вследствие на това, че един, на първата информация бе такава, че един нелегален мигрант е наръгал и убил три деца с нож. После излязоха и други версии, че не бил нелегален мигрант, че бил роден там в Англия. Сега вече почваме да спекулираме. Искам директно на въпроса, какво значи това за Англия, какво значи това за Европа? В предни видеа говорих, и то съвсем наскоро, за това, че може да има паралелни движения на мюсюлманска или африканска основа, които да създават или да се опитват да създават автономни образования в западноевропейските държави и такива крайно десни образования, които пък в един момент да се сблъскат именно с първите. Сега, в момента това е някаква много начална фаза на това, което виждаме. Разбира се, мюсюлманските общности в Великобритания така дадоха доста назад. Не виждаме реално сблъсъци между мюсюлмански общности и местното население в Великобритания. Полицията пази до голяма степен тези мюсюлмански общности и на практика, докато страната, т.е. полицията не застане на страната на своето местно население, най-вероятно въобще няма да видим такива сблъсъци между мюсюлмани и местно население, в случая англичани. В крайна сметка, защо сега мюсюлманите да излизат и да отвръщат на удар, след като местната полиция, държавата ги пази? Държавата казва от своя страна, че това, което се случва, е нещо, което ще доведе до, което ще доведе след себе си множество задържания, много хора ще бъдат натикани по затворите, тези, които са организирали това нещо, които участват в това нещо, а именно да атакуват мюсюлмански общности, джами и така нататък. Освобождават се места в затворите, разширяват се затворите, полиция се насочва към затворите като надзиратели, т.е. да може да бъде побрано всичко това, което действа срещу мюсюлманските общности. Тук в това видео няма да сложа никаква оценка и никакъв коментар, няма да направя по-конкретен, поради проста причина, че YouTube не толерира пълното изразяване на волята, да си го кажем направо. Ще направя най-вероятно две видеа за Patreon, които ще ги пусна абсолютно безплатни, но ще ги кача там, понеже там все още може да се говори по-свободно. Именно ще направя за ЛГБТИ и за така наречените мюсюлмански общности и нелегални мигранти. Това, което се случва в Англия, просто ще нажежава обстановката. Това е един знак, че това нещо ще се пренесе и в Европа. Англия винаги е бил някакъв мерител за европейските и световните събития и често, когато там се случи нещо, на даден етап, на по-късен етап, то се случва и на останалите места по света. Изключително крайно е отношението на държавата спрямо своите. Разбира се, аз не казвам, че трябва да бъдат оставени да правят каквото си поискат. В крайна сметка трябва да се търси и някаква първопричина във всичко това. Да не говорим, че това не е единичен случай. Големият проблем на това нещо, по мое мнение, е, че ако държавата се опитва да смачква в зародиш подобни настроения на съпротива, сами разбирате какъв огромен балон ще стане в един момент и как той ще се спука. И в случая Великобритания ще има още по-голям проблем в бъдеще. Защото сега нещата, които виждаме, са открити, явни и може да се противодейства по някакъв начин, докато ако това нещо се смаже, те ще станат зад кулисни, ще останат в сянка и няма да бъдат контролируеми. Тоест, тази омраза, спрямо в случая мюсюлманските общности, ще се развива зад една завеса. Разбира се, държавата ще знае за тези настроения и това, което се развива за тази завеса, но няма да може да направи нищо конкретно, защото няма да има доказателство. Притеснително е, защото това нещо, пак казвам, ще се прехвърли във Франция, Германия, Испания, Италия, там където има огромни мюсюлмански беженски общности, където има много нелегални имигранти, където много хора, особено в Испания и Италия, много африканци приплуват Средиземноморието и с лодки влизат в съответните две държави. Имам предчувствието, че това би било нещо много, много страшно. Това, пак казвам, не е единичен случай. Англичаните преди са се тигали по подобен начин след такива събития. Но това аз не го намирам като нещо успокоително и като нещо, което се случва и отминава. В крайна сметка, ако тези неща зачестяват, т.е. този начин на противодействие на това, което се случва в дадената държава от местните, това, което ние ще виждаме, да се случва все по-често, на все по-големи мащаби и ще придобие в един момент организиран характер, защото сега, дори да са организирани тези групи от хора, думата е хаос. Това е което виждаме в Англия, така се окачествява като хаос. Същевременно,
Британското правителство казва, че това е тероризъм. Сега, искам тук да направя една важна отметка. Не може да е едновременно хаос и едновременно тероризъм. Защото тероризма, той сам по себе си е организиран до детайл. Тоест, вие там не може да имате хаос. В крайна сметка трябва да се вземе решение дали наистина е хаос и хората са организирани на някакво много ниско ниво, или е тероризъм и всичко е организирано до пълен мащаб. Разбира се, да кажем, че това е тероризъм, за мен лично ще го оставя така. Не мога да бъда сигурен. Сами се досещайте как може да бъде тълкувано. Да кажем, че е тероризъм от местници спрямо мюсюлманските общности. Напишете вие в коментарите, тероризъм ли. Но това е което казва правителството в Великобритания. По всяка вероятност това, което се случва, ще бъде спряно, ще бъде стопирано, ще се използват всякакви мерки за това предвид света, в който живеем, и настроенията и риториката, която се следва. Но, пак казвам, в по-късен етап това нещо отново ще, така да кажем, ще избие на някъде. Това нещо, този начин на мислене от страна на местните, агресивен начин на мислене, насочен към тези общности, ако сега той не е организиран, приемаме, че наистина на някакви много минимални нива е организиран, в един момент, когато правителството не е взел правилното решение по въпроса да спре това по някакъв консенсусен начин, това нещо ще се насочи към останалите. Тоест, не само към мюсюлманските общности, ще бъде насочено към хората с различна сексуална ориентация, ще бъде насочено към хора, които просто са с, да кажем, по-тъмен цвят на кожата, но нямащи нищо общо с мюсюлманите. Ще придобие такива краски, които ще напомнят на средата, малко преди средата на миналия век. Това не го казвам аз, това го казват много хора, много анализатори с по-значителен и голям житейски опит. Това е нещо, което, ако така продължава, няма как да не се случи. Нагнетява се, виждате, по отношение на различната сексуална ориентация, как се хвърля една огромна омраза върху тях. Защото поначало, ако вземем преди, пак давам, почти всяко видео давам пример с отпреди 20 години, но в крайна сметка света много се промени с отпреди 20 години. Отпреди 20 години хората с различна сексуална ориентация, те не бяха възприемани както сега. Да, имаше едно отношение към тях по-различно, но никакъв случай нямаше такава огромна злоба насочена към тях. Но сега след всичката тази пропаганда, и всичкото това навиране в очите, сега отношението към хората с различна сексуална ориентация е много по-негативно. Същото може да се каже по отношение на мюсюлманите, макар че преди 20 години бе същото. Тоест отново имаше една така неприемственост към мюсюлманите. Това, което се случи в Съединените щати, разбира се, беше едно разковниче, от което така се усили цялата тази риторика срещу мюсюлманството, че всеки мюсюлманин едва ли не е терорист. Това нещо се поддържа, сега просто някакси му се дигат нивата. Точно както при хомосексуализма. Просто ако е имало неприемственост едно време на някакво ниво, преди да речем атентата в Съединените щати, 9 септември, след него нещата вече почнаха много да ескалират нагоре. Същото и по отношение на хомосексуализма. Особено след като бе създаден този прайд. София прайд, вече колко 8 години или повече 10 години, който се развива, той предизвика много негативни настроения в обществото. Малко смесих двете теми, но начинът, по който се борави, е един и същ. Т.е. инструментите са едни и същи. Затова го давам като паралел. И ако има атака срещу едните, в един момент ще бъде обединено това нещо. И тези, които са се организирали да действат срещу едните, ще започнат да действат и срещу другите. Това бе моя кратък коментар по темата. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако това, което ви хареса, може да подкрепите канала, като се абонирате, харесате видеото и оставите коментар. Ако искате да подкрепите канала по допълнителен начин, може да го направите чрез Patreon, PayPal и други начини. Оставил съм линкове в коментарите и описанието под това видео. Благодаря ви и до следващия път.